България всеки ден ме вдъхновява и изпълва с гордост. С нейната история, природа, гостоприемен и талантлив народ. Когато съм стоял на стълбичката за награждаване след оспорвани битки в гимнастиката и съм слушал химна ни, винаги съм си давал сметка колко сила и стимул са ми дали и дават родината, семейството, приятелите в България. Пътувал съм много по света, преживял съм емоцията на 6 поредни олимпиади и голям брой други големи международни състезания и мога да сравня страната ни с останалите държави. Тук на малко място е събрано всичко. Прекрасна природа, дълга история, богата култура, уникални фолклори и занаяти, изобилие от минерални извори. Нека всички ние заедно направим така, че повече хора да се докоснат до това наследство и да продължим да го увеличаваме. В последните години България е домакин на все повече международни спортни събития от най-висок клас. Убеден съм, че след като дойдат като спортни фенове или туристи, нашите гости стават приятели на България и я помнят задълго. Елате в моята страна. Тя има много какво да ви разкаже.